Здравейте, приятели на минутите на Европа Директно в ефира на телевизия Стара Загора. Ако сте гледали включването ми преди стартирането на нашите минути, може би сте чули каква ще бъде темата, но така или иначе ще повторя. Днес продължаваме да говорим за 10-те приоритета на комисията Юнкер с фокус върху 7 от тях – правосъдие и основни права. Защо? Едно от нашите основни права в киберсъвремието ни е защитата на личните ни данни. И когато си създаваме профил в някой сайт или социална мрежа или регистрираме електронна поща, може би не се замисляме какво се случва с нашите лични данни, кой за какво, как може да ги ползва. Разбира се, има условия, има декларации за поверителност и така нататък, но много бих се радвала, ако някой от вас подели неговото тълкуване на всичките тези изписани текстове и какво всъщност разбира от тях. Защо това е важно? През 2013 година избухна скандал, след като се разбра за осъществявано наблюдение в трансатлантическите потоци от данни между САЩ и Европа. От тогава комисията предприе съответни действия за възстановяване на доверието в тези потоци от данни чрез солидни гаранции, като на 29 февруари 2016 година в Брюксел Европейската комисия публикува правните текстове, чрез които ще бъде въведен щит за личните данни в отношението между Европейския съюз и Съединени американски щати, както и съобщение, в което се представят обобщено действията, предприети през последните години за възстановяването на доверието в трансатлантическите потоци от данни след цитираните разкрития от 2013 година. Съгласно политическите насоки на председателя Юнкер, комисията предприе следното. Първо, финализира реформата на правилата на ЕС относно защитата на данните, които се прилагат за всички дружества, предоставящи услуги на пазара на Европейския съюз. Второ, проведе преговори по рамковото споразумение между Европейския съюз и САЩ относно защитата на данните, с което се гарантират високите стандарти на защита на данните при прехвърлянето им през Атлантика за целите на правоприлагането. И трето, постигна обновена надеждна рамка за обмен на търговски данни, така наречения щит за личните данни в отношението между Европейския съюз и Съединените американски щати. Комисията оповести също и проекта на свое решение относно адекватността, както и текстовете, от които ще бъде изграден щитът за личните данни в отношенията между Европейски съюз и САЩ, като те обхващат принципите на щита за личните данни, които ще трябва да бъдат спазвани от дружествата, както и писмени ангажименти на правителството на САЩ, които ще бъдат публикувани в Федералния регистър на Съединените американски щати относно прилагането на договореността, включително уверение за гаранциите и ограниченията във връзка с достъпа до данни от страна на публичните власти. В тази връзка заместник-председателя на СИП заяви, цитирам: „Сега започваме да превръщаме в реалност щита за личните данни в отношенията между Европейския съюз и Съединените американски щати. От двете страни на Атлантика се работи за осигуряването на гаранции, че личните данни на гражданите ще бъдат напълно защитени и че сме подготвени за възможностите, предлагани от цифровата ера. Предприятията са тези, които ще прилагат рамката, която по-настоящем осъществяваме ежедневни контакти, за да гарантираме, че подготовката се извършва по възможно най-добрия начин. Ще продължим да полагаме усилия както в Европейския съюз, така и на световната сцена, за да засилим доверието в онлайн пространството. Доверието е нещо, без което не можем, то е двигателят на нашето цифрово бъдеще“. Край на цитата. След като бъде приета с констатацията за адекватност, издадена от комисията, се приема, че предвидените гаранции при предаване на данни съгласно новия щит за личните данни в отношенията между Европейския съюз и САЩ са еквивалентни на стандартите за защита на данните в Европейския съюз. Новата рамка отразява изискванията, определени от Съда на Европейския съюз в решението му от 6 октомври 2015 година, а американските власти поеха сериозни ангажименти, че щитът ще се спазва стриктно и дадоха уверение, че органите за национална сигурност няма да осъществяват безразборно или масово наблюдение. Въпреки всичко, което казах и прочетах до момента, въпреки положените усилия от страна на Европейската комисия, от страна на правителството на САЩ за възстановяване на доверието, не можем да бъдем сигурни, че това ще се случи бързо и лесно. Разбира се, доверието се възстановява най-трудно. В тази връзка нека да видим видеото, в което един обикновен гражданин споделя своя опит относно ползването на личните му данни в онлайн пространството.
Until October 2015, the so-called Safe Harbour Agreement was supposed to govern the privacy of EU citizens' data transferred to the US. But everything changed with him. Max Schrems wanted his data back from Facebook and successfully prompted the European Court of Justice to invalidate Safe Harbour. Max Schrems, hello and welcome. You effectively, let's say, kill off Safe Harbour. So how would you describe today my data? Is my data safe? What we see is different trends. A couple of companies are moving data back to Europe where it's not subject to US law, which obviously is typically the better choice. It really depends on the member state as well where it's at. There are cases where they implemented new limitations, for example, standard contractual clauses, which allow much less data usage in the commercial sector especially than Safe Harbour has done before. So there are some improvements. The problem is that we would need a replacement for all this. And the replacement that the Commission has proposed right now, called Privacy Shield, is basically Safe Harbour once again. Privacy Shield is the word today. It is supposed to replace Safe Harbour, which doesn't exist in theory anymore. Well, where are the weak points? Because you said it didn't change anything, it's the same again. Are we taken for fool? Or? Basically, yes. Unfortunately, that's the situation. We have two different main issues. The one side is government surveillance. Privacy Shield doesn't change anything on it. There is an ombudsman that you can address, but she's only going to tell you that everything is fine or not, but she's not going to tell you anything about your case. They're not even going to tell you if you were even subject to surveillance. The other issue is the commercial sector, so what, for example, Facebook or Google can do with the data internally, and there we have teeny tiny limitations, where as a lawyer you only need 2 lines in a privacy policy to override them anyways. So that's very interesting, as the court has requested essentially equivalent protection from the Privacy Shield. It doesn't give it in either one sector, not in mass surveillance, but also not in the private sector. If we go back just to your years of fight against Facebook, of course Facebook it's not against Facebook, it's about the issue of data protection. How do you see the future now? And in the long run, the big question is really in Europe, are we enforcing our right to privacy, or are we continuing to kind of put it and post it everywhere and say we're these great, privacy protectors, but in reality we're not doing anything about it, and that may change in 2 years when the data protection reform comes along. Mainly because we have no penalties. In Austria, the maximum penalty in my home country is 25,000 euros. So basically, if you ask a lawyer how to comply with the law, it's going to be much more expensive as a company than just breaking the law. And that's what we did for a long while, because privacy was more seen as like a consumer rights, it would be nice to have thing. But since the Lisbon Treaty, it's a fundamental right in the European Union, and we haven't really caught on to that so far. But okay, you studied in the US. To change it on the other side, the US would have to change something. If they want to change something, they have to change the Patriot Act. The EU will never have enough pressure to make them change the Patriot Act. That's a big question if you at least get certain limitations, because on the other hand, you got to see that the Silicon Valley is one of their biggest exports, basically. If they have the biggest market in the world, which is the European Union in the end, blocking them effectively because of all these surveillance laws, there would be a lot of pressure from the Silicon Valley in Washington saying, your surveillance laws are damaging our international business. And I think this would be the pressure point to use. Unfortunately, the Commission has basically given in before that. Let's go back to Facebook. What should I do to have my data safe on Facebook? It's a question where I don't have any answer to, because basically if you're not stupid online, which most people aren't, if they're not posting their naked pictures, you don't have a lot of possibilities to limit it. Basically, companies are trying to tell you you're in charge of it, but in fact you're not. Your friends are posting your data, colleagues of yours are uploading your phone number. You don't even have to be a member of Facebook that they have your data and have a profile on you. We call it shadow profile. So the idea of you as a person being able to change something substantially is, I think, wrong. I think we could possibly change something through legislation. The European Parliament has pushed a lot for the data protection reform, and I do see that this would actually be a substantial change. Really putting that on the individual user is something that I think is very unfair, because no one, not even tech experts that do that every day, really know what these devices do. How should the average guy on the street make this informed decision? But one more time, is the word data protection even possible today? I hate the word. It's about informational self-determination. It's about you being in charge, who knows something about you, who can use your information, and who is making money off your information. You should have all the choices. You could be as naked and not public as you want to be on the internet, but you got to make the choice. It's not someone else.
Max Schrems, thanks a lot. Thank you. Добре, чухме, видяхме интервюто на един пряко засегнат гражданин на Европейския съюз. Не прозвуча много оптимистично, но нека все пак да видим какви са предвидените гаранции от страна на комисията в щита на неприкосновеността или щита за личните данни в отношенията между Европейски съюз и САЩ, както всъщност е пълното наименование. Няма да влизам в подробности, те ще бъдат качени на сайта на Европа Директно, така че всеки, който проявява допълнително интерес, може да ги прегледа там или да се обърне към нас за повече информация, но ще изчета основните. Строги задължения за дружествата и стриктно правоприлагане, ясни гаранции и задължения за прозрачност във връзка с достъпа на държавните органи на САЩ до лични данни, ефективна защита на правата на гражданите на Европейския съюз, няколко възможности за правна защита, механизъм за извършване на годишен съвместен преглед. Естествено, винаги е добре да има мониторинг, контрол върху взетите решения, за да бъдем сигурни, че те се спазват. Какви са следващите стъпки, които ще предприеме комисията? На сегашния етап ще бъде проведена консултация с комитет, съставен от представители на държавите членки, а органите на Европейския съюз за защита на данните, това е работната група по член 29, ще дадат становище преди колегиумът на членовете на комисията да вземе окончателно решение. Междувременно Съединените американски щати ще извършат необходимата подготовка за въвеждането на новата рамка на механизма за наблюдение и на новия механизъм за достъп до омбудсман. След като Законът за съдебната защита бе приет от Американския конгрес и бе подписан от президента Обама на 24 февруари тази година, предстои в най-скоро време комисията да предложи за подписване рамковото споразумение относно защитата на данните. А решението за сключване на споразумението следва да бъде прието от съвета, след като бъде получено одобрението на Европейския парламент. Темата безспорно е обширна, безспорно има още много какво да се каже и като мнения. Въобще възможно ли е защитата на личните данни? Може ли да бъдем господари на това ние да решаваме кой как да ги използва? Струва ми се не съвсем. За каквото и да говорим, каквито и законодателни рамки да се вземат, все пак да му прилича. В смисъл, не мога да огранича Google да следи къде се намирам в момента. Всъщност, по принцип, съвсем официално мога. Ако не съм съгласна да споделя местоположението си, дали на практика се получава така, не мога да бъда сигурна. От друга страна, аз самата започвам да усещам колко ми е комфортно, когато търся нещо наоколо, Google знае къде съм и ми казва на 50 метра от теб има еди какво си, на 150 метра има еди какво си. В някаква степен това улеснява ежедневието ни, но с цената на какво е редно наистина да се замислим и да бъдем малко по-внимателни. Пожелавам ви хубав и усмихнат вторник и нека цялата седмица, въпреки прогнозите за застудяване, да бъде пролетна, да бъдем по-усмихнати и по-добри и със себе си. Хубав ден!